Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав Етеутрит Иванов. Вие гледате Hardware Scare, мястото, на което аз правя ревюта на мобилния си телефон, който снима по-добре от камера и все още не мога да приема този пак. Днес ще ви разкажа една много интересна история за моята любима механична клавиатура. Използвал съм над 20 различни механични клавиатури през живота си за период по-дълъг от един месец. И това е нещо, което ми дава възможност да кажа със сигурност, това е най-добрата механична клавиатура, която съм използвал. Знаете, коронавирус, стоим си вкъщи, не мога да отида просто до Desktop.bg, за да си взема продукти за ревютата. Затова съм тук пред вас и ще ви покажа най-добрата механична клавиатура, която използвам от 2017 година до сега, нон-стоп. Понякога я заменям, нали, за някоя друга клавиатура, но неотлъчно я използвам. Тази клавиатура е Aula Assault, механична клавиатура за 75 лева, няма лъжа, няма измама. Ето тук е и тази, моята бройка на Aula Assault е бройка, която аз имам преди моделът да излезе. Както знаете, преди години аз имах добро партньорство с Aula, бяхме много гъсти и менеджерите на Aula за Европа се намираха в Литва. От време на време идваха до България, винаги ми се обаждаха и се виждахме. И един от последните пъти, в които началникът дойде, той ми донесе тази клавиатура, каза, тази клавиатура ще излезе съвсем скоро, ще бъде много евтина и ти я даваме на теб, примерно 2 месеца преди да излезе, след това я забавиха, имах я половин година преди да излезе. И я ползвах и клавиатурата ми хареса зверски много. Нямам кутия, така че не мога да ви покажа какво има в кутията, буквално ми я донесе така. Така че никога не съм имал кутията на Aula Assault, никога не е имала гаранция и ето ни сега 3 години по-късно, въпреки че няма гаранция, продължавам да я използвам ежедневно. Нека разгледаме важните технически характеристики, които са определящи според мен за една механична клавиатура. Лейаута на клавиатурата е европейския, този с малкия ентер и скобичката над ентера, тая наклонната черта над ентера, това са 104 бутона. Има numpad и сини клики свичове. Те не са Cherry MX, KRGD са и при всяко положение не са най-добрите свичове и не са и най-скъпите свичове. Имате динамични светлинни ефекти според сайта на Desktop.bg, което на практика означава, че като вкарате клавиатурата в тока, тя започва да свети, но всяко бутонче свети в един определен цвят, които са различни цветове под цялата клавиатура и е шарена, не е RGB. Разбира се, разполага с пълен анти-гостинг за всички бутони, т.е. можете да натиснете всички бутони на клавиатурата и компютъра да отчете, че натискате всички бутони на клавиатурата. Нещо интересно, което не е записано в техническите характеристики, тази клавиатура идва с фабрични О-рингове. Момент само да извадя тези 4 бутона, за да видите хубаво. Тази клавиатура идва с фабрични О-рингове. О-ринговете са тези гумички тук, които намалят шума. Има два типа хора на този свят. Хора, които харесват клики звуците и хора, които не ги харесват. Аз съм лично фен на сините свичове. Моите клавиатури, любимите, са с сини свичове. Имайте преди, че аз съм използвал брутални клавиатури с сини свичове. Dust keyboard-и, Razer-ски клики свичове, Ducky, другата ми клавиатура е Ducky, която харесвам по-малко от Aula Assault. Просто не мога да натъртя, но ще го направя в моето субективно мнение. Както сте видяли на снимките, ако сте особено наблюдателни, клавиатурата ми не е супер чиста. И това е защото след толкова много употреба тя не може да се изчисти изцяло, въпреки че се постарах, почистих я малко. Въпреки това, нещото, което искам да ви кажа за тази клавиатура е, че ако се абстрахираме от цената й, тя по абсолютно нищо не отстъпва на другите клавиатури. Основата й е пластмасова, има две много яки здрави крачета, на които можете да я поставите, аз винаги ги използвам. И корпусът ти отгоре е алуминиев, това е метал, всичко което виждате тук е идеален метал. Също така, като всяка модерна механична клавиатура, свичовете са изкарани над корпуса, което намалява нейното зацапване и упростява механизмите на изчистване. Определено това е нещо, което мога да кажа. Едно от нещата, които според мен са доста нискокачествени, е кабела, който не е плетен, а е гумиран. Абе, като цяло не е никакъв проблем да намерите по тази клавиатура местата, на които са били спестени пари при нейното производство. Но не винаги това е важно. И Aula Assault определено е пример за нещо, което не е важно. Първо, нека да поговорим за механичната клавиатура като цяло. Механичните клавиатури се различават от мембранните клавиатури най-вече по времето, което отнема на компютъра ви да разбере, че сте натиснали бутона. Това се случва посредством свичовете или превключвателите. Те не работят като нормална мембранна клавиатура, която натискате и платката изпраща сигнал до компютъра ви. Те работят като имате един превключвател, който се отделя, това прекъсва връзката и по този начин компютъра ви моментално разбира, че вие сте натиснали бутона.
По този начин компютъра ви може да разбере, че сте натиснали супер много бутони, защото просто отделяте неща, а не добавяте и не натрупвате едно върху друго. Което означава, че механичните клавиатури са една от най-големите необходимости за хора, които използват клавиатури много. Геймъри, програмисти и така нататък. Няма никакво значение какъв сте, ако използвате клавиатура, трябва ви механична клавиатура. Проблема на механичните клавиатури е, че струват много пари. А механичните клавиатури, които струват малко пари, обикновено са много компромисни. Тази не е. Моя много добър приятел Крис Савион, който е живял в къщи два пъти по няколко месеца, си купи такава клавиатура, след като миналия път дойде и нямаше клавиатура и аз му дадох да използва тази. Много други хора, които познавам, след като им я препоръчам, си купуват тази клавиатура. И затова ще си позволя да направя нещо, което по принцип не правя в ревютата си. Винаги казвам, че мнението ми е субективно. И то е такова, фундаментално субективно. Но това, което вие трябва да знаете е, че вие имате нужда от тази клавиатура. И ви гарантирам, че няма да сбъркате с тази клавиатура. Обещавам ви, че това е една от най-добрите, най-бюджетните, най-ценово ефикасните механични клавиатури на пазара. И всичко по нея е чудесно. Аз много я обичам. В смисъл, може би имам някакво пристрастие след толкова много време, в което съм използвал, но пак ви казвам. Моето мнение в момента е базирано изцяло на мнението ми, спрямо всички механични клавиатури, които съм използвал. Много са ми на сърце. Примерно Task Keyboard, който използвах, е една от любимите ми механични клавиатури. Но тази механична клавиатура за 75 лева е любимата ми и я препоръчвам горещо. Нека преминем към моята обща оценка. Три прости въпроса. Уважаеми дами и господа, необходима ли ви е механична клавиатура? Да. Aula South. Готина механична клавиатура ли? Не. Заслужава ли си? Два пъти да. Валери, да сложиш два пъти да. Три пъти, четири, пет пъти да. Ценовата ефикасност на тази механична клавиатура е уникална. И аз наистина я препоръчвам. Рядко препоръчвам продукт. Не мисля, че някога съм правил ревю на продукт, който препоръчвам толкова много. Благодаря ви, че гледахте това ревю. Както винаги за вас бях Преслав Етелтрит Иванов. Мачкайте тази питка. Използвайте промокод питка на сайта на desktop.bg за 3 до 6% отстъпка, 3% за компютърни компоненти, 6% е за периферия. Така че тази клавиатура ще използвате 6% отстъпка, която е почти незначителна на фона на 75 лева. Абонирайте се за канала на desktop.bg и давайте тежко на дебеля. Благодаря изключително много и до скоро. Чао, чао!